对。哥，我们俩去不然都可以。啊？我们俩去就可以。30 cm до бока, то вообще не треба линяти. Значить, треба до, до потнім режим тут, так як він все, що там поряд. Вообще не знаю, как это работает. Слышь, ногу на третьей хватке. Повисок побачив, немає світла. Держа. Там просто просто може висогити туди. Це не знає. Давай по.
Преперни полярно на реда, защото така ако замахнеш, ако дръпнеш дръпчето, я опитай с острата част, значи ела преперни полярно и опитай с острата, защото много размества нещо. Опитай с различни дължини на плата и виж как успяваш най-добре да я докараш. Опитай с повече клек. Просто търсиш да се намериш най-удобното и от това, което се губи най-малко. Трябва да внимаваш с главата. Ако е залитнеш твърде много назад, се го там. Схемам някакъв федър. Сега се и той ги дърпам с по-голямо. Той с него само по-малко се забива. Искате да покажа Бадеймовата гора? Може. Тошко? Тя започва тук наблизо и свършва чак на по-балканския път. До ЖП линията. Да не е частна собственост, да не е гора. Ако беше частна, щеше да е оградена. Смяна.
Ръка. Отстраняваме. Тази да и две силове. А, мя, още една смокиня имаме май. Да. Колко дълбоко стига? Ами сега съм да ги изкарам на ръка. Дай, си се взех от тях на блока, да ни прасна. Значи най-дълбока ще иска. А другото за то ще няма корен, защото беше точно в основния корен на голямото дърво. Не знае дали ще тръгне, но ще го видим. Значи то за ще иска повече от останалите. Значи то тръгваме още една. Охо, скарах цял сон. Mm-mm.
Ако за Остана една рука. Дървото. Да? Да. А, да, добре. Добре. Значи не стоя. Да, там тук. Thank you.
Thank you.
Как химично лопа, да, то реально. Да, складът е направен някъде в чулова държана. Влиза въздух, е го така се добро. Пък те може и без кислородна среда да ги правят. Да няма гравитация. Имат база до ново село. Мисъл, база ново село. Да, да, знаем. Американски? Горе на това гриби. Един куя трейд. Там поляки ли? Не, да, не. Но, на това
Actually, I'm not.